Здравейте! Казвам се Ерик Рубин. Аз ще бъда новият посланик на САЩ в България. Съпругата ми и аз имаме две дъщери. Аз работя в Държавния департамент на САЩ повече от 30 години. Заемал съм различни дипломатически постове в Тайланд, в Украина и в Русия. Тук, в Вашингтон, съм работил също така в Белия дом и в Джорджтаунския университет. През последните 4 години бях част от ръководния екип на Бюрото по европейски и евразийски въпроси на Държавния департамент. А през последните няколко месеца имах удоволствието да изучавам български език. За първи път посетих вашата страна преди 25 години, когато и в региона, и в цяла Европа се извършваха огромни промени. От тогава насам, българите успяха да постигнат много от високите цели, които си бяха поставили. Знай обаче, че има още много стремежи, цели и намерения, които очакват своето решение. България днес е пълноправен член на европейското семейство и ценен съюзник и приятел на САЩ. В своята работа като посланик в България ще подкрепим всички действия на страната ви, насочени към постигане на икономически напредък и укрепване на демократичните институции и гражданското общество, както и на мира и стабилността в региона. Семейството ми и аз очакваме с нетърпение да се запознаем с много от вас. Чували сме за красотата на българската природа, за античните тракийски съкровища, за прочутите морски и планински курорти в България. Желанието ни е да посетим всички кътчета на страната, да опознаем по-близо българите и тяхната култура и традиции. До скорошна среща на българска земя!